Добре дошли отново. Вие сте с предаването една година и ние приключихме с 1991. Завръщаме се здраво в реалността, именно с дебютния албум на моя гост Евден Димитров, Tension Release. Да. Как се случи това? Много хубав албум. Точно беше вече крайно време да направя нещо. През цялото време работя с приятелите си, с битмейкъри, различни артисти и винаги влагам много любов в това, което правя, независимо какъв стил е. Просто се опитвам да го направя по възможно най-добрия начин и винаги съм имал идеи, просто не оставаше време. И когато се случи COVID, за съжаление, тогава усетих, че това или сега, или никога. И успях за една година да ги измисля парчета, след това да ги запишеме и след това да ги да ги мастерираме, да ги миксираме. Приятен ли беше процес? Имаш ли изнервяне в някакъв момент? Самия албум съдържа една концепция, която аз от много време разработвам, точно баса да е хармоничен инструмент, не само да създава основа и функцията си, за която е известен като инструмент. Просто има неща, които от години разработвам и това си е продукта от цялата работа. Но също и определен стил музика, който винаги съм искал да правя. Исках да направя нещо, което не съм свирил до сега на живо, не съм записвал и да се поставя извън комфортната си зона, аз да съм водещата фигура в цялото нещо. И използвах много интересни начини за самото измислене на парчета. Да си записвам гласа, след това да си вада мелодиите с баса, които съм си измислил с гласа. И мисля, че защото е най-чистата мелодия, която идва от главата ти, а не от ръцете. По такъв начин ти вдъхновяваш самия себе си. Точно. Защото импровизираш върху диктофона и след това слушаш си, окей, тази идея ще звучи яко и... Точно така. Съгласен съм, защото ръцете ти отиват много често на място, на което са били вече. Да, точно. Малко трудно да избягаш от кутията, от нещата, които вече си научил, а пък този начин ти пак се доверяваш изцяло на твоето въображение и просто го прилагаш върху инструмент. Чудесно, много ти благодаря за гостуването и парчето, което ще чуем от албума ти е Revolver, т.е. част на Тромбоби, Радо и Арнол Гарофе. Арнол Гарофе, той е много як саксофонист, вече от няколко години в София. Чудесно. И много се радвам, че той успя да бъде на този трак. Както и съм много щастлив, че живота ми е срещна с Stereo Fox, които бяха супер съпорти в процеса и това да излезе под възможно най-добрата форма. И обложката на албума е също един приятел от Варна, Робърт Кройцингер, който просто наистина... Това реално е колаборация между мен и него, неговата визуална част и това аз как създавам музика. Сходно поздравление за албума. Слушаме Revolver. Чао! Чао!